е случило, а Мишков продължава да лъже и да се укрива. Господин Мишков? Да. Удобно ли? Ние в момента пускаме ни пари. Кога ще ги пуснете тези пари? Пуснати. Пуснати ли са? Да. Ама и снощи така сте казали по една друга телевизия, само че се оказа, че сте излъгали пак. Не знам по какъв начин господин Мишков може да се задължи, има ли прокуратура да се самосезира, кой може да го задължи да плати тая гаранция, за да не влязат те в затвора. Вече е почти сигурно, че моряците ще влязат обратно зад решетките на ареста в Навплю. Едва в последния ден от изтичането на паричната им гаранция, сънародниците ни са били посетени от представител на посолството ни в Гърция. Какво ви казаха сега консула Ванчев и този пълномощен министър Енчев? Свързаха се на няколко пъти с Мишков. Мишков ги мъжи, че е превел парите. Точно да плаши, че ще сезира МВР там да му изплащат боб към мод. Така нататък, за да лъжи свидетелствени. До този момент обаче нито една държавна институция не е подвела под отговорност пишман работодателя, който отдавна се е оплел кошничката по добре изпитаната схема на така наречения удобен флаг. Което значи, че те наистина избягват всякакви закони и също така и невъзможност да се защитават българските моряци под какъвто и да е начин. Оттам нататък обикновено тези корабособственици наистина не изплащат заплати. Да не говорим, че договорите на наетите от Мишков моряци са юридически невалидни, тъй като в тях липсват името и подписа на работодателя. За сега единственият изход от ситуацията е съдът в Навплю да удължи домашния арест на моряците с надеждата, че през това време 9000 евро ще бъдат преведени. Само че служебният защитник на сънародниците ни сега е далеч от Навплю и няма кой да подаде молба в съда за удължаване срока на паричната гаранция. Спокойно, дръжте се, кураж, надеждата умира последна, ще понесем и това. Това е.